Леле, мале! Веднага завой! Не видим буст, найс! Hello! What the fuck? Хиляно бита хайп! Мерси за битовете, бро! Лъв за теб! Една секунда, че в момента съм с парашут и не ми е удобно. Ох, чайте, че щях да го пипна това. Оле боже, минаваме през гумите на смъртта, защото... Монстъра лефт. О боже, очакваше се. Той като види такива неща и лефтва. Предава се. Пусти ми ракетич бомба! Тихомирката, just subscribe for 15 и на роу! Мерси за съба, бро! Лов за теб! Чешо тъжка да се завръщава в армията! Уху! Добре, шо долу в армията, чешо тъжка! Жив и здрав, мафред! Благодаря ти много! Оправи ми настроението! Не мога да ти покажа сърце! О, фак! Нещо обаче не ми се получава. А? Стой! Ох, задържах се! Задържах се, yes! Yes! Уху! Трети съм, добре! Герои си Трансформърс! Много ясно, бро! Мерси за чира! Лъв за теб! Аз станах трети! Макар и доста трудно! Ще се намо... Две включвания. Така. Watcher-а. Да зарядиш по-бързо. Мерси за лута, бро. Лъв за теб. Трета позиция на това състезание няма да бъда... няма да бъде никак зле. А, фак. Тук трябваше да се скочи. Това се е сърца за теб. Мерси за чира, бро. Лъв за теб. Какво ви става днес? Оу, дейм. Не в сградата! Окей, втори съм. Йес! Първи! Как? Фо? Уху! Ами, не знам за вас, обаче аз за първата позиция... Доволен съм. Няма да се оплача. Газ до дупка! Леле, мале, това има още много чекпоинтчета. Добре. Здравейте, момци, как сте днес? Леле, мале! Днес има май чир батъл. Не съм много сигурен какво се случва. Така. Кой е втори? Фархекшито, окей. Вятър, чо? А така, духай ме натам. Леле, това е бас якото състезание. Оле боже. Само да не фелна. Хубаво си спечелих първата позиция, не знам как. Къде брат ти? И той е зле в момента и затова не играе. Той играе да има... Само да ми ги хоства и после излиза май. Аз както гледам, да, виждате 20 е. Той не играе, просто седи. Леле мале. Още колко остават? Още 30 чекпоинта, добре. Предполагам, че това ще мина 10 минути някъде. Супер бъгаво състезание, не ми даде респаун. Ами брат, да. Има ги и тия моменти.
Аз какво да направя? Ау, фак! Ау, фак, аз скочих! Скочих обаче не след такова! Шадоло е много добър летец и е! Мерси за чера, бро! По принцип, аз съм много против летенето и съм пълен некъдъник. С самолети и такива глупости, но явно, че с колите е различно. О, боже. Ох. Ох! Уау! Уау! Тука го направих някакво на късмет май. О, я. Чай сега, не мога да видя какво. Малко чира да ти дам! О, брат! Това не е никак малко, мерси за чира, лов за теб! А сега това как да го направя? О! Минах през това ли бе? Е, сега няма да ги взема, нали? Сега няма да ги взема. Не знаех, че трябва така! Сега съм втори, нали? Не, тука, тука ще ми трябва засилка. Тука ще ми трябва засилка. О, дейм. О, я. Зми го! Ще го взема ли така? Днес е слънчев и прекрасен ден, а? Ами, не точно. Това е много труден чекпоинт тука. Можех да го направя първия път, ама уви, не ми се получи. Нищо, да има време. Той пич взе буст от мен. Трето място. Нищо, състезанието е яко. Шадоле, първи да стане, ще пожелавам. Мерси бро за пожеланието. Мен често казано не ми дреме. Ох, фак. И да. Приключихме с възможността за първото място. Много още ударих тука. А, нищо не се знае. Е, втори станах. Това е игра пълна с обрати. Задръща, дао, здрасти, бро. Мерси за чира, лъв за теб. Има още доста време, де. Шест чекпоинта само. Не е доста. Но не е малко. О, я. Оу, да, бейбе! Айде! Който е тарикат! Накрая ще го изяде. Йес! Пича се поълчни да ме изпревари по земята, обаче не му се получи. Йес! Йес! Изключи ми се парашута! Фак! Защо ми се изключи парашута, бе? Нещо ме докоса май. Дейм. Един чекпоинт. И това е. Това е, пичове! Финишът, бичес!